В началото на 2021 година Световната здравна организация обяви рака на гърдата за най-разпространеното онкологично заболяване сред населението на планетата. Около 4500 годишно са новооткритите случаи у нас. По-голямата част се диагностицира след първи стадии. При всяка жена след 30 годишна възраст има хипотетичен риск от развитието на това заболяване, затова профилактиката е изключително важна. Демографно ли трябва ли? На колко сте години? На 30. Всяка жена, в която има някакви оплаквания, също така високо рискови жени, това са фамилно обременение с майка, с баба, сестра, с онкологично заболяване, но по възможност всяка жена поне един път годината след 35 годишна възраст да посещава поне един път годината гинеколог и мамолог. Хората стават все по-информирани и сравнително активно търсят лекарска помощ, казва професор Байчев. И въпреки всичко, броя на пациентите в трети и четвърти стадии, това са някъде и на четвърт нашите пациенти, е все още неприемливо висок за 21 век. През последните години смъртността намалява значително благодарение на постиженията в лечението, но предварителната защита остава решаващ фактор за борбата с болестта. Мечтата на съвременния онколог е да диагностицира заболяване в нулев и в първи стадии. Това е възможно, когато има скринингови програми, които обхващат цялата популация от цялото население или поне организирани профилактични прегледи. За съжаление, само около 22-23% от нашите пациенти са в първи стадий, когато наистина заболяването е абсолютно лечимо. То е лечимо и във втори, и в трети стадий, но вече се налага допълнителни методи на лечение, лекарствена терапия, лъчетерапия, хормонотерапия и така нататък. Денят на българския лекар за професор Байчев преминава като всеки друг. Операции, прегледи и визитации. Няма празници. Ние работим си ротирно. Всяка сутрин до 7 часа сме тук и докато не си свършим работата, работим. Само да сме здрави, също пожелаваме на вашите пациенти, на всички хора, просто да бъдем здрави и все пак да бъдем отговорни за здравето си, не само като пожелание, така да казваме. Пандемията от коронавирус оказва влияние върху програмите за превенция на рака на гърдата. Затова онколози и мамолози съветват да не отлагаме годишния преглед при специалист заради страх от COVID-19.